Стига, бе, тя знаеш от кога стои. Стъпалата на надеждата. Документирай. Книга. Ти срещу слънцето. Ето тук е другото място. Тук е екстра. Ето тук е в една голяма. Тук много хубаво место. Там едната, тук е другата бейца. Тихичко тук е местото. Много хубаво. Колко ще стоят още? Някой не е идвал никой. Нямам страх. Какво да дадеш, бате? Слагаш хляб до от малките. Няма. То сега зимата е. И тук е много хубаво. Тая година много хубави места. Обход на местата. Отсреща е Марица Гарден. Страхотно место. И тук. А тук е най-хубавото место за ядене и за пиене. Ето има и покрив. Вижте кой какво може да направи. Какво може да направи човека? Гледайте. И вестник има. Всичко има, бе. Възглавници. Знамето и... Ето има и виличка. И те са сухи, бе. Бати ми тако. Браво. Да седне човек на мекичко. Малко замръзнали. Това е гюме номер 1. Апартамент номер 2. Департамент. Какво е това място? Тук е страхотно, гледай. И густо. Има и митла да си помитеш. Всичко, хавлия, той някой живее тук, да знаеш. Живее. Това са онея, бе, дето идва долу тук. ги срещнахме, дейкът ми так, как е там, ходел ли си? И как е, апартамента стои, няма покрив. И виж какви такова корени има, гледай. Два корена, виж. Виж там гаргата. Бачи корените, виж кой изобразяват, виж. Да. Мъж и жена. Как му дойде на акъла това нещо? И две мастики. Оле, културно място, гледай. И 0897 Жиголо, 26 годишен. Бах ти хората, ме. Това е. Това е параван има тук. Това се пуска, когато има... Сенник. Когато пича слънцето или... Да. Корабно плътно. Там домати, чушки, краставици. Бахчийката. Бахчийката няма нищо за сега. То. Ето тук къде са. Огъна къде са фалили. И толки тук са го палили. Нека той бая има материал да гори. Бъдник. Да, направо. Така. Тук бистото е страхотно, мене. Препарираната гарга снимай. Тази гарга. Гарга ли е? Сврака ли е това? Сврака. Стърчилопишка.
Ето какво чака, какво начака. Ето, тихо мистеци. Здравейте, пичове. Махни им на хората оттатък. То няма никой. Няма, има, бе. Ставайте. Има богати евреи. Богати евреи. Виж, дето са накупили апартаменти. Патките паткат. Патките паткат, ами путките какво правят? И путкат. Какво е да правят? Това е като президента, ви какво прави? Президентира, какво му е да прави президент? Ето отходното место, вижте. Кутийките къде се събират. Ето го тук. Ние сме от инспекцията по околната среда. Вижте, другари, събрани са, не са разхвърлени. Да. Знаете. Картици има ровът с големи цици. Знаеш как се чува, като се записва. Няма нещо, дето да ни кажеш, да не се запише. Да не се чуи. И то много яко ме. Ти говора чу ли го на Митю на това? Да. Виж какво чудо е. Той ли го дигна? Кой го дигна? Ма чува се. Чува се. Ужас. Без кафе и Много цигара. хубав такова има. Няма пие, не вика, няма цигари. Не, цигари не, алкохол не. И чуко изгона тук, няма да води. Ти ако му вземеш, ще пине, да не мислиш, че няма да пине. Охо. Ай, тихичко. На това ли ви като комбалтия, бе? Да, това е комбо. Така, тихото ми стана. О, здравей, картица. Подава се отвътре, вика мамичката ви. Що му безпокоите сега днеска? Днеска е неделя. Февруари месец, неделя. Коя дата сме? 12 февруари, неделя. 2017 година.